5 супер интересни факта за България, които ще ви шокират. Останете до края, защото последния факт ще ви изненада. Факт 1. Най-старото злато в света. Знаете ли, че в България е открито най-старото обработено злато в света? То е открито във Варненския некропол и е на повече от 6000 години. Това злато показва, че древните хора по нашите земи са били много напреднали за времето си. Факт 2. Българската азбука. България е родината на кирилицата. Тази азбука се използва от над 300 милиона души по света. Създадена е от светите братя Кирил и Методий. Факт 3. Розовото масло. България е един от производителите на розово масло в света, което се използва в най-скъпите парфюми. Факт 4. Най-старото знаме. България е единствената страна в Европа, която не е променила името си от създаването си през 681 година. Освен това, българското знаме е едно от най-старите непроменени знамена в света. Преди да ви разкрия последния уникален факт, напишете в коментарите от кой град гледате това видео, ще ми е интересно да разбера. Факт 5. Хората и традициите. И последно, българският народ е известен със своите традиции, като нестинарството, танц върху огън, който е уникален за нашата култура. Напиши в коментарите ти какво още знаеш за България и не забравяй да ме последваш.